Йо, знаеш ли, че в човешката природа е заложен мотива да доминираш над останалите, подсъзнателно, несъзнателно или напълно съзнателно, без основателна причина. И вярваш или не, доста често съм позволявал на другите да постъпват с мен по този начин. И това не беше на празно. И сега ще ви дам една основателна причина да се позамислите над нещата, които направихте. Знаеш ли, всички от някъде сме паднали, кои сме всъщност нарочно сме го забравили. Живот без страхове, живея сред зверове, прероден отново, падайки от синьото небе. Всичко беше доста странно, от небето падна гръм. Поме гледаш като тряснат ми виновен. Не съм брат за нищо на света, не би спал с женати. Кой живее с мене ми пита илюминати. Бягах от комплексари, далеч от всеки конфликт. Сега съм жива легенда, а в мене живее мит. Но неща не са ви ясни, писмо до всеки бандит. Лош човек се става лесно, добрия остава скрит. Аре гърбете и бъчете, кът не няма говорете. Бъдете по-задружни, пазете си гърбовете. Ако искате отново срещу мен се съберете. Моля се на Бог да ми прости за греховете. Ей, господин Хикс, аман от тая пасивна агресивност, аман от тази комплексарщина, бъткан от тая злоба. Дон Антонио, постарах се нищо да не им липсва. И те пак търсиха начин да доминират и да ме закопаят без основателна причина. Докторе, ще ти ги изпратя. Да вземеш да им изпишеш някакви хапчета, да се наспят спокойно, че ме погребват без дори да ме познават. И сега вече трябва да ви стане ясно, че аз знам, че нищо не знам, а даже и това не знам. Сам съм, други няма, други не търсете, сами си го направите. Никой не ви е карал да говорите неща, които не са ви ясни.